Следващото видео как да направите мобилно приложение чрез нашата платформа Apify. Когато сте готови с дизайнът и с опциите на вашето приложение и искате то да бъде публикувано, става въпрос, че тук самия клип го правим за хората, които са избрали плана за автоматично качване на приложение, т.е. ние да го качим вместо вас. Отивате на поддръжка, след това избирате Създай билет. Тук може да напишете името на приложението, тук ни описвате, че искате да качите приложението и ни казвате в кои магазини искате да бъде качено, след това натискате Създай. След няколко часа до няколко дни ние ще ви предоставим ключ. И когато натиснете ново публикуване, тук ще намерите ключа за Android, а тук ще намерите ключа за iOS. Пишете си името на версията, AAB файлът се качва към Google Play. Тъй като Google Play изисква качването на тези файлове да става ръчно, т.е. това нещо ние ще го направим вместо вас. Вие може да изберете тази опция и да натиснете Стартирай публикуването, след това да натиснете Ново публикуване и да натиснете тази опция и след това пак Стартирай публикуването. А пък файла може да си го изтеглите свободно и да си го инсталирате на Android телефон, който използва тази операционна система. А пък файла позволява на third party инсталиране на приложения, така че вие може да си тествате приложението дори още да не е качено в магазинът на Google Play. По този начин може да си го тествате, докато за iOS все още няма такава опция. AAB файлът вие не може да го инсталирате директно на приложение, директно на телефона, т.е. да си го качите на телефона и да си го инсталирате. Той се качва в Google Play и след това магазина си го обработва в файл, който може да бъде качен. За iOS си избирате подпис, който ние ви го предоставяме. След това натискате Публикувай в App Store Connect и след това натискате Стартирай публикуването. Това е цялата работа. Оттам нататък се грижим лично ние кое как да бъде качено. Имайте предвид, че има период, в който вие трябва да изчакате самото приложение да бъде публикувано в магазините, което не зависи от нас. Благодарим ви, че гледахте поредното видео.